атака на Черно море. Топката стига до Георги Божилов. Божилов на границата на наказателното поле. Удар с левия крак на Божилов и спасяване на Евгений Александров. И това е сигнал за засада. Веде на този стадион. Гледаме тук къде точно бе засада. Хубаво, че топката остана притежание на домакините. Първи точен удар. За статистиката отбелязваме за Литекс. Изглеждаше обещаващо, приключи още в зародиш. Джордан опасен в наказателното поле. Стреля над вратата. Джордан, ето това бе най-добрия шанс на Литекс. Когато получи топката на границата или в наказателното поле, дали ще се опита да го прехвърли? Не, вижда включването на Момчил Цветанов. Литекс може да поведе. Забави се Цветанов, след което центрира контра на Черно море. Стенли Окоро. Подаване с левия крак, което стига до целта си. Лошо първо докосване като чели на Валерий Домовчийски. Но нека видим това включване на Момчил Цветанов. Отясно удари, това е града. Гонси, а това е момента, в който Джордан успя в последния момент да застане пред Кирил Котев. Ето го цялото развитие на атаката. И тя много, много нормално. Един на един срещу Котев центрира Том. Ето сега шанс за Стенли Окоро. Той влиза в наказателното поле и пада. Какви са действията на Иван Горанов? Поне за мен не са достатъчни, за да се отсъди ДУСПА. Черно море, Домовчийски надясно и това е вдигната засада. Ще е хубаво да видим до каква степен тези претенции са основателни. Много неподходяща гъл за преценка, но тънко положение, в което време Литекс се опитва да наложи натиск и ето че е близо до едно от най-добрите си положения в матча. Георги Китанов лови след това Цветанов върна назад, удар на Ваюши, пета на Страхил Попов, но няма. Намери най-точния момент да подаде към Момчил Цветанов. Цветанов влиза в наказателното поле за прикосновение. И какво е решението на Георги Димитров? Май ще има картон за симулация тук. Ето го момента, в който Момчил Цветанов чукна топката и след това направи необходимата чупка в кръста. Някъде в полета си успя да намери контакт с успореден пас, който стига чак до Асприля. Асприля стреля с левия крак. Много силен, но и достатъчно неточен удар на и повече. Центриране от наказателен удар директно на Златинов, който с първа вече Китанов ще се опита да спечели малко време. Ето го момента. Бе прибрал ръката си зад гърба. Не съм сигурен дали топката тук не се удари в хълбука на Стефан Станчев. Трудно е да се прецени от тази гледна точка дали от тук ще имаме повече късмет. Определено се видя движение на Стефан Станчев, с което той се опита да скрие ръката си. Да, поне за крайна сметка съдийски екип реши, че това е твърде дребнаво. А топката вече е в наказателното поле и Черно море е много близо до Данил Асприля, който центрира включване на Армандо Ваюши. Бутане, дърпане, сигнал и време за центриране. Не, напротив, директен удар и страхотно спасяване на Китанов. Ефектно, малко преди топката да среща.